Здравейте! Вие сте с предаването Healthy Lifestyle с мен Джуджи. И тази неделя ще бъдем заедно в ефира на най-новата здравна телевизия Code Health. Останете с нас през следващите минути, защото отново ще говорим за лечебните възможности на стволовите клетки и как с помощта на пластирите X39 може да стимулираме развитието им в собствения ни организъм. Ще научим и какви са тайните за красота на холивудската звезда Холи Бери и както винаги ще надникнем в света на любопитните новини от шоу-бизнеса и не само. За над 80 болести, много от които до миналия век се смятаха за нелечими, вече има спасение, благодарение на възможността за запазване и трансплантиране на стволови клетки. Стволовите клетки са градивните елементи на живота. Завършеното човешко тяло се развива от първата стволова клетка, оплодената яйцеклетка. Стволовите клетки се размножават и диференцират в повече от 200 различни типа клетки. Те са способни да се превръщат в зависимост от обкръжението си в клетъчна тъкан на различни органи. Стволовите клетки се срещат естествено, което прави неинвазивните и хирургически алтернативни лечения, основани на стволови клетки, произхождащи от вашето тяло, някои от най-биологичните лечения. Стволовите клетки имат потенциал и могат да възпроизвеждат многобройни видове увредени и износени клетки в тялото ни. Те са универсални и притежават вълшебното качество да се превръщат в различни видове специализирани клетки – нервни, кръвни, сърдечно-мускулни и така нататък. Способни са да действат като ремонтна система на организма, замествайки увредени специализирани клетки. Стволовите клетки са в същината и основата на регенеративната или възстановителна медицина, като по този начин са основен инструмент за възобновяване, възстановяване или изграждане отново на увредени тъкани в човешкото тяло с медицински или козметични цели. Целите за тази нова насока в медицината са твърде разнообразни и обхващат области като лечение на дегенеративни заболявания на нервната система, сърдечно-съдови заболявания, онкологични и хематологични заболявания, ендокринни заболявания също, както и генетични заболявания, травматични и ортопедични. Не по-малко внимание и усилия се посвещават на възможността за коригиране на кожни дефекти след травми, както и корекции с козметични цели. Списъкът на областите, обхванати от регенеративната медицина, постоянно се увеличава с нови болестни единици. За първи път науката повярва, че организмът има шанс, че има своите резервни части и те се раждат именно от стволовите клетки. Те дори се изпращат като бойци, когато това е необходимо, за да укрепят имунната защита. И тъй като с нарастването на възрастта, броят на стволовите клетки започва да намалява, възстановяването от нараняване отнема повече време, например, ставаме по-податливи на болести и видимата загуба на колаген започва да се проявява в косата, кожата и ногтите ни. Вече има начин да активираме нашите стволови клетки и да ги възстановим до по-младо, по-здравословно състояние. Това е възможно благодарение на пластирите X39, които активират нашите собствени стволови клетки. Какво представляват тези пластири, как работят, какви ползи носят за организма ни, ще разговаряме сега по Skype от Лондон с Катя Казакова и тук в студиото с Даниела Мирчева, която е ембриолог, управител на българското представителство на английската тъканна банка Cells for Life. Казвам и на двете добре дошли на Катето виртуално от Лондон. Дани, на теб специално. Добре дошла тук в нашото студио. Кате, привет! Започвам с теб, разбира се, и не мога да не ти задам въпроса. Какво се случва в Лондон? Какво е положението? Всичко наред ли е при вас? Нещо да ни разкажеш така, някакви новости, които има? Имам преди пандемията, разбира се. Здравейте всички и вашите зрители. Аз съм абсолютно спокойна и не се притеснявам от пандемичната обстановка. Положението е абсолютно спокойно. Чувстваме се в ритъм. Днес очакваме някакви нови указания, които ще са свързани с поетапно влизане на ученици в училище, отваряне на заведения и ресторанти, отваряне на магазини и в общи линии това, което изтече като предварителна информация е, че така горе-долу до май месец всичко ще се случи, но в стъпка по стъпка. Еми, хайде, айде, научи вече този нормален живот, който очакваме всички. Просто, не знам, почвам вече да губя търпение аз специално. Явно така е по целия свят. Но кажи ми сега, ти в работата си, понеже аз в началния анонс казах, че
Стволовите клетки се изпращат като бойци да лекуват имунната ни система, ако разбира се има нужда от това. Ти понеже носиш такива пластири, за които ще говорим сега, работата ти е свързана с много хора, доколкото знам, срещаш се непрекъснато с различни хора. Това притеснява ли те при общуването сега покрай пандемията, разбира се? Въобще никакви притеснения нямам, тъй като, както ти много добре обясни, че ако имаме всъщност активни стволови клетки, те отиват като бойци там, където е необходимо. Това ме пази, аз знам, усещам тялото си абсолютно подсигурено. Просто разбирате, състоянието, в което човек се чувства, носейки пластирите, е невероятно, бих могла да кажа. Просто енергия, сила, подвижност. Нямам никакви ограничения в контактите си. Не се притеснявам от среща с хора. Въобще не се вманячвам в нещо, което звучи около мен или там някой споменал нещо, каквото е решил. Повярвайте, това е защита. Ясно. Да те попитам все пак, ти или някой от семейството ти прекара ли COVID или благодарение на пластирите не сте? Малко така нарочно, може би, задавам въпроса заедно с отговора. Ами, честно да кажа, далеч преди обявяването на пандемията, аз имах един гърлобол, който не знам дали е бил това или не. Началото на март беше това нещо. Да. Не съм се изследвала, предполагам, че съм изкарала нещо, но не знам какво. Никой вкъщи не е отчетен като положителен или да е регистриран като изкарал COVID-19. Никой не е имал някакви сериозни неразположения, така че всички сме така, добре. Така че сте здрави и това е много важно. Аз ви пожелавам да останете така здрави и в добра кондиция много дълго време и въобще на никой не пожелаваме болести, разбира се. Но дай да се върнем сега на пластирите X39. Това е един иновативен продукт. Разкажи ни сега малко повече пак за тях. Какво представляват, как действат, от какво се активират и въобще какво се случва, когато си залепим един такъв пластир. Аз сега ще го покажа тук на нашите зрители да го видят. Ето, той е на съвсем маничка лепенка, която ти ще ни кажеш след малко къде може да си я сложим по тялото, така че да активираме нашите собствени стволови клетки. Да, това е лепенката или така наречен пластир X39, който се активира благодарение на нашата топлина, която тялото излъчва. Поставяйки го на нашето тяло, на точка на врата или C7 или под пъпа на корема, пластирът се активира. Какво се случва? Нашето тяло, което отделя инфрачервена светлина, с помощта на топлината активира този пластир. Пластирът е изработен от глюкоза, вода, захари, аминокиселини в размер нанокристали, които пречупват светлината, която излиза от нашето тяло. Съответно, пречупвайки светлината и отразявайки я върху нашето тяло, се активира един процес на биомодулация на меден пептид, така наречения GHKCU пептид, който е в основата за активиране на стволовите клетки. И това всъщност е един, така да кажем, физичен процес, който активира химичен процес в нашето тяло, за да може този пластир да работи. Абсолютно нищо не навлиза в нашето тяло. Самото пластир, че се намира между две повърхности, едната лепеща, едната лицевата прозрачната страна, отлепвайки задната част на пластира, ние го слагаме на нашето тяло, на тези две точки. Или, ако се наложи някъде на друго място по тялото, така или иначе, където и да бъде поставен, пластирът започва своята активност. Ако, примерно, имаме някакъв белек след операция, да кажем, или нещо друго свързано по кожата ни, някакво нараняване, може ли директно върху самото място или не е необходимо, слагайки ги отзад на врата или под пъпа, те така или иначе работят?
Както казах, те така или иначе работят за цялото тяло, но когато имаме травма, травма казвам, не рана, значи там слагаме, можем да сложим на травмата, но когато имаме рана, абсолютно никога не слагаме на открита рана. Разбира се, когато също има все още, ако има конци или някакви такива неща, още не освободена раната за самостоятелно зарастване. Така че до нея можем да сложим, което ще засили процеса на активация в този участък, да кажем. В случая имаме един опит с жена, която се сложи на стар белек, който е от 6 месеца, но не напълно възстановен, и резултатите са уникални. След малко ще поговорим, да, и за чисто козметичната част, защото сега няма какво да се лъжим, обаче за повечето жени е доста вълнуващо факта, че по някакъв начин поостаряваме, колагена ни наистина отива на кино. Но това след мъничко. Искам още малко да те попитам да ни разкажеш за тази технология, която, доколкото аз разбирам, не е особено нова. Тя е поне на 20-ти на години, нали така? Разкажи ни малко за откривателят на тези пластири, така да обясним на зрителите, какво точно и кога се е случило назад във времето? Компанията е създадена от Дейвид Шмидт. Той е бил военен учен, който работи във военноморската индустрия. И на естествено, че той има много. Това е човекът, който всички зрители виждат в момента на екрана, създателя. В неговите изследвания многократно е работил върху светлинната терапия, която той смята, че наистина е много, много специална и важна за активиране на биохимични процеси в нашето тяло. Далечната 2004 година компанията е основана от него с първоначални пластири. Идеята за разработване на тези пластири идва, казах, далеч в 2002, на едно представяне, на една негова презентация. Правителството го наема за проект, който е за осъществяване на изобретение за удължаване на живота в подводници. Разбира се, това нещо се случва в следващите няколко години, той да работи по такъв проект, когато разработва и установява, че е вече готов и се предлага като информация този продукт, се оказва, че за да бъде регистриран като продукт в търговска мрежа или регистриран от съответните организации държавни, се налага това да се случи в рамките на 7 до 10 години, което практически ще направи самото изследване така, да кажем, устаряло, и тогава той излиза на пазара пред света, за да покаже това изделие. И първите пластири, които някога са създадени, се използват от много спортисти съвсем в началото. Нищо странно, нищо различно няма. Единствено резултати, които постигат, са уникални. Универсален е пластира за хора и за животни. Няма никакви странични ефекти. Така, да, след малко пак ще се върнем към теб. Сега искам обаче да включим в нашия разговор и другия ни събеседник, Дани Мирчева. Тя е ембриолог и може би най-добре ще ни каже и ще ни обясни какво всъщност Дани представляват слоевите клетки. Хайде да кажем чисто информативно на зрителите, и защо са толкова важни за нашия организъм. Джуджи, благодаря ти за поканата и за това да имам възможност да разкажа за нещо толкова иновативно, нещо толкова естествено, което с ние разполагаме в нашия организъм. Както и ти каза в началото, стволовите клетки са основните клетки в нашия организъм. От тях тръгва началото на всички останали
останали клетки. Не случайно стволовите клетки се смята, че те са най-уникалните клетки. Клетки, които имат възможност да се превръщат във всякакъв тип клетки. И заради това, Катя, те са вълшебни. Вълшебни клетки, наистина, да. И умни клетки, защото винаги намират проблема, т.е. дали се извършва трансплантация или в случая на Катя се поставят пластири, те достигат до проблемното място и благодарение на своите си медиатори, на веществата, които отделят, се превръщат в клетката, която трябва да бъде заменена. Това е изключително важно да се спомене за тях. Може би Катя и поради тази причина не се е срещнала с COVID-19 или пък ако се е срещнала, го изкарала абсолютно леко, защото и в Великобритания има подобни изследвания и подобни лечения на пациенти, които са с COVID, с стволови клетки. Те довеждат до намаляване на вирусния товар и до невъзможност за развиването на така наречената цитокинова буря, заради която убива хората, точно да. Така. Така че това е една възможност, от която могат да се възползват хората, поръчвайки си пластирите, да имат един естествен вариант да се ремонтира тяхната система във всеки един момент. Добре, това е, защо примерно стволовите клетки, аз го казах и това в началото, те заедно с нашето порастване, порастват и те и губят от свойствата си. Защо? Какво се случва? Начина на хранене или вредната среда, в която сега няма какво да се лъжим, ама съвременното човечество наистина не живее в така сравнително чисти условия. Кое е причината тези клетки да се износват и да се налага примерно тяхната подмяна и регенерация? Факторите са много. Да, наистина най-младите и най-имунологично недиференцираните клетки са тези, които се извличат по време на раждането. В момента на раждането на детето, още на следващия ден клетките са вече увредени. Тоест, факторите са много. И външната среда, начина на храненето влияе също върху това остаряване на стволовата клетка. Затова много се радвам, че вече има естествен начин чрез тези пластири да могат да се възстановят естествените сили на стволовата клетка, за да може да се върне в най-първоначалния си вариант. Т.е. варианта, в който тя може да се диференцира, да се размножи изключително бързо, за да стигне до проблемното място и да се таргетира и разбира се да възстанови увредените, дали са клетки, тъкани или дори да изгради орган. Точно така. Кате, сега ще се върнем към теб. Би ли ни казала, ползвайки тези пластири X39, за какво помагат? Ти спомена преди малко, примерно при спортистите, вероятно за да по-бързо да си регенерират мускулите след тренировка или след доста напрегнато състезание. Козметичните нужди ги споменахме също. Какво още, на какво още могат да ни повлияят положително тези, носейки тези пластири? Както ти в началото на анонса спомена, действието на и активността на стволовите клетки се отразява и като цяло на нашето тяло, дори там, където не сме очаквали. Подобрява се мозъчната активност. Казахме, че имаме вече и резултати много на хора, които са с заболявания в мозъчната дейност, деменция, Паркинсон, както и ти спомена, проблеми с сърдечно-съдовата система, имаме възстановяване на сън, настроение, хора, които имат увреждания в своя организъм, относно операции, относно белези, които имам по тялото, ендокринната система, подобрява се състоянието, в което човек усвоява храната, метаболизмът е абсолютно регулиран след продължително вече, така по-продължителна употреба. Много, много различни функции на нашето тяло и всеки всъщност, когато открие някакъв проблем, може да започне употребата на пластирите.
А пък и дори и без това. Добре, при откриване на проблем, обаче, това окей, е ясно. Мисълта ми е такава, може ли превантивно да се носи? Тоест, нямаме никакви поне видими проблеми, а пък чисто с превантивна цел да ги ползваме, така че да се чувстваме добре и да сме здрави, да не допускаме някакви болести да ни спохождат. Аз мисля, че преди маничко също, нали, и Даниела спомена, че те са много важни за нашия организъм, дори да имаме, дори да нямаме някакъв проблем. Естественото ни развитие води до остаряване. А ако искаме да направим нашето тяло такова, каквото е било, когато сме били по-млади, и да имаме такава активност на стволовите клетки, за да усетим тази сила, тази енергия, тази подкрепа от нашето тяло, която ще излезе отвътре, навън, ние трябва да го направим превантивно. Повярвайте, наистина след 35 към 40 вече всичко се случва, но... Сега ми хрумва тук един вид, ама няма да ви го разкажа, с който с нашата режисьорка сутринта си го разказвахме. Това след ефир ще ви го кажа. Връщам се обаче на сериозно към разговора и Катя пак към теб. Кажи ми сега, когато поставим пластирите тук отзад на врата и под пъпа, колко време трябва да го носим този пластир на ден? Говоря на дневна база. Самата активност на пластира е 24 часова. Но трябва да бъде носен не повече от 12 часа. Това е така, защото, както казах, че се активира биохимичен процес за производство на меден пептид. Така че нашето тяло не може 24 часа да произвежда нещо, просто да претоварим организма. Затова носим 12 часа, сваляме 12 часа. Ако имаме друг член от семейството, който иска да употреби пластира, поставяме на него или на животинка, която е около нас. Няма забрана, да кажем, ако аз съм го ползвала, да го дам на мъжа ми или на детето ми, или няма значение това. Не, няма забрана в рамките на тези 24 часа, в която пластирът е активен, той е използваем, няма значение от кой. Ясно. Сега ще попитам Дани, защото по света от много години вече хората взимат стволови клетки при раждането на децата си, съответно ги съхраняват в така наречените тъкани банки. Ти си управител на една такава световна тук за България. Кажи ми обаче, не се ли превърна малко в мода това, поне в България, през сравнително популярно стана, да кажем, от 10 на години, нали така, ако не бъркам? Има ли го този момент? Просто, понеже сме чули, че това някъде се прави по света и е модерно и ние го правим, аз с теб споделих, че съм чувала за такива драстични случаи на хора, които, примерно на позастаряващи мъже, които се женят за млади момичета, да им родят деца и да си замръзат стволови клетки, евентуално, ако нещо се случи. Сега, това са много драстични според мен неща, но ти в практиката, си, дали съм се сблъсквала. Да, наистина, за стволовите клетки се знае от 60-те години на миналия век. Първата трансплантация, която е направена с стволови клетки, през 89-та година в Франция, на анемия на Фанкони. Аз от 10 години, 11 вече се занимавам в тази област, в областта на съхранението на стволови клетки. И мога да кажа, че семействата, които правят тази крачка, вече взимат едно информирано решение. Ако в началото е имало влияние от модни тенденции, че примерно са чули техен съсед или близък, който си е направил, дори не знаеха и за какво могат да се използват стволовите клетки, но го правеха. Сега в момента младите родители и не само младите родители наистина взимат информирано решение, защото осъзнават, че това е една здравна застраховка. Това е една аптечка, която може да се ползва от цялото семейство за различни случаи, защото стволовите клетки, знаете, че те имат 100% съвместимост от детето, от което се взима, но разбира се, с членове на семейството имат между 25 до 75%. Да те питам, да, каква е съвместимостта? Между 25 до 75%
5% е тъканната. Но това е добра съвместимост. Много, много да. Е добра, защото дори да е с по-нисък процент на съвместимост, ако има вече установено заболяване в семейството, стволовата клетка, именно бидейки най-умната клетка, тя няма да доведе до отхвърляне на организма, защото знаете, че когато има трансплантация, се търси обикновено по-висока съвместимост, за да няма отхвърляне от организма, така наречената реакция донор-реципиент. Тук това нещо се избягва. Също така се минимизират и страничните ефекти, ако има химиотерапия или лъчетерапия, когато при лечението се засягат и здравите клетки. При трансплантации с стволови клетки такова нещо не може да се случи. Тоест, пак казвам, стволовата клетка се насочва наистина към проблема и довежда чрез бързото си размножаване до възстановяване на клетките. А пък за всички ние искаме да живееме дълго и, разбира се, да бъдем и красиви, да го живеем живота си достойно и красиво. Има един такъв лав: умри млад и остави красив труп след себе си. Да. Точно така. Така че това е втората възможност на хората, когато са пропуснали съхранението на стволовите клетки. Аз наистина апелирам за тази не е голяма новост в медицината, защото вече за 20-20 години, както каза Катя, ги има тези пластири, да се възползват, защото, пак казвам, ползите от стволовите клетки са изключително големи. Добре, кажи ми обаче нещо, защо точно се взимат стволови клетки при раждането на бебето и то от плацентата и от пъпната връв? Защо точно от там? Не може ли, примерно, от кръвта или от... В смисъл, не знам, да ми обясниш точно малко това, повече. Което ти казах, че стволовите клетки по време на раждането взимаме най-младата и имунонедиференцирана клетка. Това е смисъла да се вземе точно от пъпната връв и от плацентата, защото първо количеството на тези клетки в кръвта е много като концентрация. След това има различни видове стволови клетки. Има хемопоетични, мезенхимни, плацентарни, амниотични клетки. Различни типове клетки, стволови клетки, които имат различно действие и влияние. Нека така да го нарека. Тоест, едните, примерно, могат да действат на кръвта, както казах. Точно така. Други в регенеративната медицина. Когато говори с Кати, при какви случаи могат да се използват пластирите за лечение на какви заболявания. На днешно време заболяванията, които се лекуват с стволови клетки, са 80. Но групите на лечение са разделени на такива, които са доказана терапия с стволови клетки, такива, които са на експериментално ниво, които са над 3500 терапии. Тоест, стволовата клетка, както стана ясно, наистина потенциал е изключително голям и за това, след като ние притежаваме в организма, трябва да се възползвам от всички нейни сили и възможности, пак казвам, за да си подсигурим един комфортен начин на живот. Да бъдем здрави. Кажи ми обаче, когато се вземат тези клетки и се занесат в тъканната банка, където да се съхраняват, какъв е срока на годност? Има и въобще има ли такъв? Защото, примерно, бебето се ражда, а може да се разболее чак като стане на 70 години, примерно. И тези клетки ще могат ли да се ползват след 70 години? То това е смисъла на самото съхранение. Реално стволовите клетки нямат срок на годност. Както казах, първите съхранени клетки, това са през 69-та година, т.е. вече над 50 години е съхранението на първите клетки. Реално стволовата клетка е много важно начина, по който се съхранява в конкретната тъканна банка. Ако банката работи по всички медицински директиви и спазва всичките разпоредби, те нямат срок на годност. Детето може да се възползва и като възрастен човек, и като възрастен организъм, ако възникне заболяване и което да трябва да могат ли да се унаследяват? Могат как да се унаследяват. Реално, нали, при изключване на договор, семейството е попечител, да го нарека, на стволовите клетки до 18 годишна възраст. След 18 годишна възраст вече детето оперира със самите стволови клетки и, разбира се, може да прави каквото иска. Може да ги подари, да ги дари, избора вече на самото дете. Добре, Кати, сега се връщам обаче към теб. Искам да те попитам тези пластири X39, които са тема на нашия разговор, знаеш ли дали могат да бъдат употребявани от всички, имам предвид, да кажем, от бремени и от деца, и дали имат някакви противопоказания, има ли някой, който не може да ги използва?
Пластирите всъщност могат да се използват от възрастни хора над 18 годишна възраст. Не бива да се използват от хора, които имат трансплантиран орган или по време на химиотерапия. Децата не е препоръчително също, както казах, до 18 години да използват, тъй като смятаме, че там активността на стволовите клетки е достатъчно голяма. Но когато се случи еднократно рана, травма, не е фатално да поставим лепенката за определен период от време, за кратък период от време, тъй като тук вече няма да имаме нужда за по-дълго, така да кажа, възстановяване на организма от каквато и да е болест. И бременни също по-добре да се консултират с специалист, ако преценят, че искат да ползват пластирите, тъй като компанията е преценила, че това са така основните места, където не е необходимо да насочваме внимание и да лепенките да се използват от такъв тип групи. Добре, друго искам да те попитам. Ти каза преди малко, че лепенките могат да се носят на ден по 12 часа, активни са 24 часа. Обаче, колко често може да ги носим? Всеки ден ли трябва да си ги слагаме? Един път седмицата, един път месеца? Има ли такава вече някаква идея за това? Или това е както ние решим? Ако човек има заболяване от 50 години, което е в неговото тяло и иска някакъв резултат да постигне, разбира се, че ежедневната употреба е абсолютно необходима, тъй като вече ще имаме събудени клетки, активност, ще се случва самоизцеление в нашето тяло. По-продължителното носене в никакъв случай не носи никакви странични ефекти или някакви вреди, заболявания. Да. Добре, да те питам също нещо, което ми е любопитно. Има ли скептицизъм по отношение на такива иновативни лечения? Сега в България българите са по принцип скептично настроени към всичко, но по широкия свят, ето ти живееш в Лондон доста години. Има ли такъв скептицизъм? Забелязал ли си такова нещо? В интерес на истината, хората са много-много отворени за това, защото технологиите така ли иначе вече навлязаха в нашето ежедневие. Виждаме, че дори работата ни е свързана с технологии. Стресът е също много голямо нещо и ние по някакъв начин трябва да се възстановяваме. Нямаме достъп до лекар ежедневно, така както беше преди. Не знам какво ще се случи в бъдеще и дали контактите лице в лице с служители, институции и така нататък ще бъдат възстановени на 100%. Но защитата, която трябва сами ние да си да поддържаме нашето тяло, да сме готови за нашето натоварване ежедневно и в случая ние да сме абсолютно подготвени за всякакви заобикалящи нас проблеми, просто трябва да сме готови. Така че пластирите в случая са нещото, което абсолютно на 100% ни помага да се чувстваме така. Дани, сега към теб, ти как мислиш, панацея ли са стволовите клетки? И това ли е бъдещето всъщност на медицината? Разбира се, че не са панацея, но категорично съм за това, че стволовата клетка има възможността да ни спаси от редица заболявания, когато се активира. Не случайно виждаме, че света върви към една промяна. Дори пандемията преди години и половина никой не говореше за COVID-19, но вече стволовата клетка, както казах, има редица изследвания и приложения при пациенти, се вижда, че действа и там. Тоест, това е една инвестиция в бъдещето, инвестиция, която може да ни спаси не само от много сериозни заболявания, дори ще дам един такъв пример. В Америка дори се лекува и зъбобол, т.е. ако трябва да ти се направи пломба на кариес, да, инжектира се стволова клетка и самата пулпа се възстановява и няма нужда от пломбиране на зъба. Т.е. наистина уникалността на стволовите клетки ги прави толкова важни и толкова ценни. Затова семействата и затова хората нека не се страхуват
и нека наистина така малко по-възрастното поколение или средното поколение, което сме ние, което не сме имали тази възможност да съхраним стволови клетки, това е един прекрасен начин. Аз лично ще се възползвам от тези пластири, защото са нещо, което е изключително ценно, нещо, което не вреди, а само ни помага. Аз също мисля да се възползвам и затова може би е хубаво сега на финала на нашия разговор Катя да ни каже нещо, което е наистина много важно, и това е, че когато ние решим да се здобием с тези пластири X39, ние всъщност получаваме, освен самите пластири, които нали, ще дойдат при нас, получаваме и консултация. Нали така, Кате? Дай да дадем малко яснота на зрителите ни, че всъщност... Ние получаваме една обща консултация, човек, който ще ни насочи и ще ни бъде полезен през времето, в което контактуваме. Нали така? Точно така, Джуджи. Абсолютно вярно е това, че в случая, който се интересува, който пожелае нещо да научи повече като информация, дори в личен контакт, да ни поръча, ако реши да ползва за определен период, нека задължително да се свържи с човека, който му е представил тази информация. Нека да не разчита на онлайн пространството Amazon, eBay или го купува като влизайки в магазина, давайки парите и излизайки, защото той знае. Повярвайте, това е много важно, защото поръчвайки и свързвайки се с човека, който ви е представил информацията, първо, вие ще получите продукт, който идва директно от компанията, за което компанията гарантира за качество, гарантира за това, ако случайно вие не решите да ползвате продукта, имате като клиент 90 дни гаранционен период за връщане на продукт, 30 дни, когато вече човек е представител на компанията, абсолютно качество, абсолютно сигурна доставка, пълно уведомление чрез имейл и контакт, връзка с клиентски център през цялото време. Отделно, че човекът, който ви е представил този продукт, той отделя внимание и следи какво се случва с човека, който започва ползването на пластирите. Ако има някакъв дискомфорт, нещо, което организма по някакъв начин реагира, абсолютно винаги вие може да получите тази помощ само от този човек. Защото когато влезете в Амазон и си купите нещо, вие нито виждате човека, нито знаете, нито можете да кажете нещо, дори да решите да върнете продукта, отново ще бъдете сигурно, вероятно, накарани да платите огромни суми и така нататък. Моля ви, обърнете се към човека, който ви е представил тази информация. Той ще ви представи всички възможности, с които вие разполагате, как да се здобиете с пластирите. Ами това е чудесно и аз мисля, че това е чудесен финал на нашия разговор. Аз благодаря на двете ви, че бяхте днес гости в Healthy Lifestyle с мен по най-новата здравна телевизия Code Health. Пожелавам ви да сте здрави. Дани разбрах, че е изкарала вече COVID, така че от тук нататък да забрави за него въобще. На теб, Кате, също прекрасно, така, прекрасни дни за напред ти пожелавам и до нови срещи. Чао! А вие останете с нас, защото Healthy Lifestyle продължава само след малко. Дойде време да ви разкрием тайните за красота на холивудската звезда Холи Бери. Вижте! За актрисата Холи Бери времето сякаш е спряло. Холивудската звезда изглежда зашеметяващо. Тя е пример от години за воден на здравословен начин на живот и поддържане младостта на тялото и духа си. Разбира се, това се дължи на много труд, хранителен режим и усилени тренировки. Холи Бери от години се придържа към определена система на хранене, след като когато е на 20 години е диагностицирана с диабет. Тогава тя преминава към кето диета, която в момента е много популярна не само сред звездите. Тази диета предполага храни с ниско съдържание на въглехидрати, с високо съдържание на мазнини и умерено на протеини. След като ми поставиха тази диагноза, ми светна лампичката в главата. Ставаше въпрос за моето здраве. Затова, образно казано, изхвърлих всички сладкиши през прозореца, дори и сладките плодове, споделя тя. Отказва се и от виното, заменяйки го с продукт с ниско съдържание на захар. Картофеното пюре Холи Бери заменя с пюре от цветно зеле, гарнирано с много зехтин. Закусва най-често бъркани яйца с пипер и лук, посипани с настъргано сирене. И разбира се, значителна част от менюто се състои от салати. Тайната й се състои в консумацията на костен бульон.
Желатинът в него създава финна мембрана върху лигавицата на стомашно-чревния тракт, помага при гастрит, колит, язва и рефлукс. Много добре се отразява на ставите и костите, освен това заздравява кожата и придава блясък на косата. Всичко това позволява на Холи Бери да държи диабета под контрол. Тя пие и протеинови шейкове всеки ден, които я зареждат с енергия. Приготвя ги със свежи плодове и млечен протеин на прах. Разбира се, Холи Бери спортува редовно, като не пропуска кардиоупражненията. Според нея това е най-бързият път към красиво и хармонично тяло. Кожата на лицето и тялото ми изглежда свежа и здрава благодарение на кардиоупражненията. Когато тренирам, се чувствам жива и енергична, казва тя. Споделя и как поддържа фигурата си и редовно дава съвети на своите почти 3 милиона последователи в Инстаграм. Тя и треньорът и Питър практикуват йога, вдигат тежести, боксират се и медитират. Вярвам, че истинската красота означава добро здраве и тонус. Думата красота постоянно еволюира, създавайки по-дълбока връзка между здраве, тонус и това, което ние възприемаме за красиво, казва тя. Много от нас зациклят във фитнес режимите си и тренират еднообразно, седмица след седмица. Изпълняваме едни и същи упражнения за крака, за долна част на тялото, за корема, за ръцете. А след това се чудим, защо не виждаме истинска промяна в тялото си. Ето го и отговорът. Трябва да шокирате организма си и да предложите на тялото си нови упражнения, съветва тя своите последователи. И разбира се, без алкохол и пушене, защото състаряват кожата ни. Мисля, че визията на жената е свързана с начина и на живот. Никога не съм пушила, както и не посягам към алкохола и наркотиците. С годините те оставят отпечатък върху кожата ви, смята тя. Освен това, за козметиката, която използва ежедневно, Холи Бери казва: за мен е важна хидратацията и ексфолирането на кожата на лицето. Използвам почистващо средство, тонер, увлажнител, след това околоочен крем. Като майка нямам много време, така че обикновено просто почиствам и увлажнявам лицето си два пъти на ден и винаги нося в чантата си слънцезащитен крем. Тя споделя и своята рецепта за маска за лице, за която можете да намерите всички съставки в хладилника си. 2 супени лъжици кисело мляко, половин чаяна лъжичка лимонов сок, той съдържа много витамин С, който има почистващи и антибактериални свойства, една щипка куркума. Това вълшебно растение подобрява тена на кожата и придава блясък. 2 супени лъжици зелен чай, той хидратира добре, дълбоко почиства и свива порите. Нанасяме маската за 3 минути, след което нанасяме още един слой и стоим още 10 минути. Изплакваме след това със студена вода, което ще придаде допълнителен тонус на кожата. А за кожата на тялото си също използва домашно приготвен скраб. Необходимо са 6 чайни лъжички на стърган черен шоколад, 2 кафени чашки едрозърнеста морска сол и половин чаша масло от гроздови семки. Тези съставки се смесват и с масажиращи движения се нанасят върху тялото. Оставя се да действа за 15 минути, след което я измиваме под душа с хладка вода. Резултатът е сияеща и свежа кожа. Холи Бери обича и масажите на лицето си и си има любима масажистка. Не пропускам часовете си за масаж. Ходя при Олга Нортроп 3 или 4 пъти годишно, защото тя напълно разбира нуждата на кожата ми. Освен това, споделя, че напълно забравя за гримовете, когато не е на снимачната площадка. Ако не работя, наистина не нося грим. Мисля, че това е добра възможност да дам почивка на кожата си. Умея добре да се грижа за лицето си, така че мога да си го позволя. Онова, без което не може в ежедневието си, е слънцезащитния крем и балсама за устни. Според Холи, жените прекалено избързва с анти-ейдж козметиката. Самата тя не я ползва. До сега не съм имала нужда от такива кремове, затова просто почиствам, тонизирам и хидратирам кожата си. 20-годишните прекалено рано посягат към кремовете за зряла кожа, вместо да се допитат до козметик. Може би заради всичко това, Холи Бери все още може да засенчи с естествената си хубост много 20-годишни красавици. Чистата и гладка кожа винаги изглежда безупречна, а усмивката не слиза от лицето й. Тя е успяла някакси да спре времето и днес признава, че един от най-големите грехове е чашата с червено вино вечер. А сега ще се разходим из шарения свят на шоу-бизнеса и любопитните новини. Останете с нас! Финландците, които се стремят да избягват спортните зали тази зима заради пандемията от коронавирус, откриха нов начин да поддържат добра форма. Тичат в снега без обувки, само с дебели вълнени чорапи. Това предаде агенция Reuters. В Финландия сауната и бягането през снега след нея е традиционно развлечение през зимата. Бягането бос стана популярно през топлите месеци от няколко години.
Бягането с чорапи в снега, когато снега е дълбок около половин метър на много места, извежда това до следващо ниво. Човек може да бяга в плитък сняг или в дълбок. Усещането след това е страхотно. Получава се и добър масаж на стъпалата. Недостиг на вълнени чорапи няма, защото много финландци се посветиха на плетене в изолацията. Препоръчва се да се носят поне 2 чифта за бягане в снега, а може би и 3. Рики Мартин си пусна руса бърда не от друго, ами от скука. Скука по време на социална изолация. С тези думи може да определим новия външен вид на Рики Мартин. Той сподели в Инстаграм, че един ден се чудил какво да прави и решил да си изруси брадата. Може да се каже, че резултатът е потресаващ. Изпълнителят сподели едно селфи в социалната мрежа, на което прилича малко на албинос. Към него изтъкна, че русото се дължи на скуката. Докато едни харесаха новата брада на Рики Мартин, други негови последователи започнаха да се шегуват с него за това, че вече е част от отбора на блондинките. Блондинките се забавляват повече, коментира фотографът Джереми Кост под поста. Само за 3 дни обаче снимката на Рики е събрала над 760 000 харесвания. Певецът не е единствената звезда, която промени външния си вид по време на пандемията. През пролетта миналата година така нареченият карантинен стил, при който всеки се боядисва и подстригва сам, стана истински хит. Така, например, Джо Джонас бе с розова, а след това и с руса коса. Благодарим ви, че избрахте да бъдете и днес с предаването Healthy Lifestyle с мен Джуджи по телевизия Code Health. Гледайте ни следващата седмица в неделя от 17 часа и да знаете, парите не развалят човека. Те просто показват кой е той в действителност. Чао от мен!